Здравейте, казвам се Радостин Вазов и съм преподавател в програмата Финансов менеджмент на социалните и здравни системи. Магистърската програма покрива различен набор от дисциплини. Като целта на тази магистърска програма е не само да разгледаме социалните и здравните системи и да научите това, което го пише в законодателството, което е основата на една такава магистратура, но и да обхванем всички финансови взаимоотношения между тези две здравни системи, тъй като те са едни от най-големите пера в държавния бюджет и там държавата излива най-много ресурси. Успешното управление на тези системи ще доведе до успешно управление на държавни бюджети, успешно управление на социални системи, осигурителни системи и всички останали, решаването на всички останали проблеми, които са свързани с публичните финанси.